Здравейте от четвъртък. Включвам се и започвам влога от днес, защото мислех да е от утре, защото утре съм на гинеколог и да ви разкажа, ще ходим до Плевен, но се включвам, защото Витко си е направил поръчка от MyProtein. Не знам дали в предния влог или по-предния казах: Равчо, моля те, пази тишина. И ми е направил подарък, ето тези браунита, и ще ги тестваме заедно, ако ви е интересно. Аз по принцип не съм голяма фенка на тези барчета, добавки и така нататък, защото мисля, че имат много буклушави съставки. По мое мнение е така. Но направи ми подарък, ще си ги хапнем. Естествено, те не са само за мен, защото са много. Но и той ще си хапне, и аз ще си хапна. Изглеждат мега яко. Значи аз съм си... Извинявам се от името на Равчо. Аз съм си правила такава поръчка от MyProtein преди няколко години вече и тогава си поръчахме със сестра ми едни барчета по-различни. Стига! Но сега и упаковките са им по-яки и се надявам да са по-добри на вкус, защото за мен протеиновите барчета всичките са някакви сухи, такива едни като пясък, като пръс се разтварят остатъци. Не съм огромна фенка, но да пробваме това. Брауни. Мирише много. Много добре. И наистина опаковката е много впечатляваща. Много ми харесва. Това е 75 грама. Айде бе. Изглежда много мазничко такова. Точно каквото обичам. Да, има точно онова усещане на типичния протеинов бар. Текстурата на пръсти, чак трудно за преглъщане. На вкус е добро, обаче сега се зачетох по състава. Първо, че има захар и подсладители, но и захар. Второ, че има палмово масло, което е най-червения флаг според мен, защото то е много нискокачествено, доколкото знам. Не се разгражда в организма и да се задържа дълго време и не, за мен по-добре си направете едно домашно брауни с захар, нали, без протеин, в което да знаете просто, че има захар и нищо друго вредно, колкото да хапвате това само и само защото е протеиново. Надявам се да ме чувате, няма как да не ме чувате, защото говоря тихо, Дитко още спи. Часът е 7:30, аз се оправям, защото ще ходя на гинеколог. Мисля, че ви казах. Опирам го. Нещо много неприятно за мен, може би за всяка жена, но наложащо, задължително да се преглежда човек, така че да. Притеснено ми е, естествено, наистина мразя да ходя по доктори като цяло, но това е. Неизбежно е. Направила съм си едно кафенце. Пия си от сока с джинджифил. Чувствам се добре днес. Усещам сякаш лека болка в гърлото, но мисля, че няма да се разболея. Наистина се подсилвам, гледам да се движа, да дишам чист въздух, да стоя повече навън, да пия такива сокчета и чайчета. И мисля, че ще пропусна това боледуване. Силно се надявам. И се чувствам организма доста силен. С доста силна имунна система. Естествено заради храната, която ям. И така, наистина мисля, че имам силна имунна система и няма от какво да се притеснявам. Разчитам на това. И да, освен това, сушилнята ми е свила това пуловерче, което много си харесвам. И си много се издразних, когато го облякох, просто защото наистина имам го от година и нещо. И винаги много съм внимавала точно да не го свия. И сега, въпреки че сушилнята ни е нова и гледам
всичките сушилни, които съм пускала, да са такива деликатно сушене, обаче явно и тя свива такива материи на ниски градуси, но кофти. Много кофти. Аз не обичам сушилни като цяло. Именно заради това в нашите имаме сушилня и там също доста от дрехите ми се бяха свили и нямам добър опит с сушилните. В Надитко техните също си бяхме изсушили веднъж дрехи и там пък ми се отцвети една блуза, не знам какво се случи. Ми се изцапа и харгаса се, т.е. такова перманентно петно и нямаше махане. И не знам дали чувате, но гласа ми е леко променен, такъв носов. От време на време се запушва и носа по едната ноздра, първа едната, после другата, редуват се. Вчера не се включих след гинеколога и мисля и сега много да не разказвам, тъй като още не съм на 100% наясно какво се случва. Имам някакъв проблем, за който аз още също не съм на 100% информирана и сигурна, затова няма сега да разказвам, но това, което мога да кажа е, че докторката е много добра. Добра в смисъл на това, много мило отношение има, много е внимателно, обяснява всяко нещо, за първ път ходя при нея и мисля, след като ми излязат резултати от тези изследвания и след като премине този процес, да ви кажа коя е жената и къде се намира. Мисля, че ще е от полза, но наистина действа много успокояващо на пациента, поне на мен. Много успокояващо ми действаше. Надявам се наистина всичко да е наред. Аз не отидох с някакви оплаквания, просто на профилактичен преглед и затова се надявам, че всичко ще е супер. Вчера имахме много готина вечер, но аз наистина нищо не снимах вчера деня, защото честно казано нямах много настроение. Но след като се прибрахме, си направихме една обилна вечеря в сестра ми, извикахме и нашите приятели и бяхме така 3 двойки с Съни, той не спеше все още, гледахме филм, хапнахме много добре и си прибрахме може би към 1 часа. Днес и утре, събота и неделя, Дитко е на работа, което е нетипично за уикенда ни, но аз ще си почивам, изкъпах Равчо, той е тук долу до мен и се суши на духалката. Чакам бойлера да се стопли за мен, защото трябва да се изкъпя. Не знам абсолютно какво ще правим след това. Дитко е до 6 на работа, аз ще си почивам, ще снимам най-вероятно за Инстаграм някой готин клип. Ще си го обработя, ще се изкъпя. Вечерта сме в мама на вечеря, тя ще ни готви мусака. Събота и неделя обича да готви и като няма какво да прави, винаги един от двата дни или двата дни взима Равчо да го разхожда. Час и половина Равче навън с нея и ви снимах как се върна. Беше целият окалян, ужасен беше. Направо влязох да го изкъпя и готви нещо. Защото да се занимава жената, напълно нормално, разбирам я. Аз готвя една бопяхния оттатък и чакаме ни кюфтенца да се опекат. В момента е 2 часа. Ние станахме късно, закусвахме късно и сега ще обядваме късно. Все още чакаме обяда. И общо взето е това. Наистина се надявам. Силно се надявам. Аз съм човек, който много се притеснява за здравето си. Мисля, че вече го казах. Като цяло заради това е и целият ми голям интерес относно здравословно хранене, биохакинг, как тялото ни да се чувства най-добре, да сме максимално дълго време здрави. Това е, за мен здравето е най-важното нещо. Абсолютно най-важното нещо. Няма пари, няма някакви постижения. Абсолютно нищо това няма значение, ако не сме здрави.
Човек съм, който смея да кажа, че се опитвам много да се радвам на живота, на малките неща в живота. Напълно наясно съм, че сме тук за кратко, въпреки крехката ми възраст, защото някои хора най-вероятно и цял живот не го осъзнават това. И съм изключително благодарна, че съм на този свят, че близките ми са добре, че мога всеки ден да ги виждам, особено в момента, че кучето ми е добре, нали, че аз съм добре, естествено. И супер много оценявам такива неща и когато става въпрос за някакви притеснения в здравето, аз просто наистина не съм на себе си. Може да са някакви минимални неща, може да не е нищо сериозно, просто в моята глава всеки един такъв проблем изглежда огромен. Мога да кажа даже, че съм на границата на хипохондризма, наистина. Когато разбера за нещо, което може да ме притесни, аз започвам да чета, да проучвам, да гледам, докато някакси не стигна до едно вътрешно успокоение. Естествено, стреса само влошава ситуацията и колкото по-малко го мислите, толкова по-добре, колкото по-малко се вглъбявате. Както казва моят приятел, направил си всичко, което е зависело от теб, от тук нататък остава да се изчакаш и просто да се успокоиш. Мен това чакане ме убива, но наистина се надявам всичко да е наред. И го вярвам. Най-важното е наистина да вярвате, да сте спокойни и наистина всичко ще е наред. Аз се изкъпах, вече нямам никакъв вид. Просто съм чиста. И сега съм си взела тетрадката и маркера и ще си правя концепция за някакви видеа. Каквито идеи имам, ще си ги записвам тук. И пуснала съм уши малко да се разхожа в стаята и го наблюдавам какво върши. Точно ти. И утре в неделя, докато дитко е на работа, ще си ги снимам, защото, както казах, днес нямам никакво настроение. Исках днес да снимам, обаче то всъщност вчера и днес нямам настроение. И просто не се насилвам, не всичко е на всяка цена, щом не се чувствам добре, просто не, че физически не се чувствам добре, просто наистина нямам настроение и нямам желание да правя каквото и да е. Искам да си почивам, наготвих една бобяхния. Аз ви казах, така че това ще е деня днес и чакам дитко да свърши, но докато го чакам, ще свърша нещо полезно. И ще си напиша, чувате дитко, който работи и гледа подкаст. Искам да ви снимам уши, много е сладичък. Уши? Рафто, стига! Добро утро от понеделник. Показвам ви закуската, защото я направих много набързо. Днес ще имаме гост. Малък гост, пак ще съм гледачка. И преди да се приберат, защото дитко отиде да го вземе, им правя закуска и сега ще ви покажа. Ето това е закуската този път. Яйцата са бъркани с кашкавал, препечени филийки, нахут и маслинки. Буквално това имах в хладилника и това закусваме. Но пък е нещо много любимо, така че не се оплакваме. Между другото искам да ви покажа, защото ние вкъщи много ядем нахут, червен боб и за мен този нахут е най-добрия. На Кръстев. Най-ми е вкусен. Топ. Буквално да не кажа всеки ден ядем нахут. Дали се чувам? Надявам се да се чувам, защото съм на слушалки. Отивам до нашите и так му да разходя малко равчо. Ние нямаме вода, но това от село си ни съпровожда това безводие. Но то ще е само за днес, надявам се до края на дни да имаме вода. Тия 2 дена нищо не съм снимала, снимах някакви откъслед такива от дните, но изобщо не бях в настроение. Днеска вече се чувствам много по-добре. Не бях в настроение заради гинеколога. Надявам се проблема изобщо не е толкова драматичен, колкото аз го изкарвам. Просто аз съм много притеснителна за здравето си. Не знам вече дали го казах. И така, трудно си ги преживявам нещата, но вече всичко е наред. Ще излизам с една приятелка по-късно днес. Но преди това ще ходя до вече новия ми личен лекар, защото трябва да се разпишат тези документи,
които са там за приемането най-вероятно. Не съм много сигурна. И вижте, излязох без грим. Положението също не е толкова страшно. Надявам се и хората не се стресират за видео. Аз се опитвам да свикна. Много си ми харесва. И не знам хората защо ме гледат толкова странно. Просто човек си държи телефона и снима. Ако снимам буквално, ако снимам вертикално, никой няма да му обръща внимание. Обаче в момента си направя нещо супер интересно. Също 2 дена имам някакви страшни сополи. То по-скоро не е толкова сополи, колкото ми е запушен носа, оттам ме боли главата, ушите ми са заглухнали. Но не се давам и няма да се давам и няма да се разболея. И това май е за днешния ден. Тази седмица ще трябва да опаковаме подаръците и ще ви покажа и на вас и горе-долу какво сме купували. Тая година малко по-скромно, просто защото това цялото подаряване на подаръци е голямо консуматорство и то всякакви неща, от които хората по принцип нямат нужда. Просто, нали, Коледа трябва да подаряваш много подаръци. И тая година малко по-минималистично ще е всичко, което за мен е супер. Първо е, че и от към пестене на пари е страхотно. Чакайте, че такива е по-бусче. И като цяло по-малко разхищение, наистина има ненужни неща. Ще ходим на този манички да му взимаме храна много. Той е с якенце днес, защото е студеничко, пък и му е прано. Беше си изсапал всички дрехи. Той има супер много дрехи, но сега не му ги пара една по една. Чакам да се съберат, тогава му ги спирам. Да не и с нашите дрехи, ами самостоятелно. Казах ви, че отивам до мама и освен, че откраднах това шалче, то вече е мое. Тя каза, че от известно време не е приятно шалове. Били за душаване, затова този вече е мой. Също си взех, чакайте, че как го това, банички. Най-сетне ми се включвам от вечерта на понеделник. Изключих тотално да снимам за влога, защото ми се случиха някои готини неща, хубави. А в момента готвя, защото съм умряла от глад. Буквално съм обядвала това, което ви снимах, остатъка от закуската. И в момента правя паста, защото от много давно не сме яли, с пилешко и доматен сос, малко по-различна. Сложила съм си лук и морков да се запекат малко на тиган. Ще добавя пилешкото, което е пилешко филенце. Ще го запека. Овкусявам както ми е кеф. И след това добавям доматения сос. Аз директно го добавям вътре към пилето. Пък тук в една тенджерка съм си сложила да загрява вода, за да си сложа пастата. И това ще е вечерята. Просто наистина ми се случват вълнуващи неща. Наред и с това кофти, нещо, което също ми се случи. Но аз вярвам, че това е живота. Поуспокоих се, надявам се всичко да е наред. Просто все още не искам да разказвам нито за едното, нито за другото. Може би в следващ влог, когато е минало малко повече време, да си ги преживея и двете неща. И ще споделя. Надявам се всичко в крайна сметка да е наред. Тази вечер не знам какво ще правим. Днес щях да бъда гледачка, както ви казах по-рано сутринта. Не бях. Нямахме вода. Аз това ви показах, мисля. Така че нямаше как да вземем детето, защото всеки си има нужди и ще е много неприятно. Да, най-вероятно утре ще го гледаме. Като извинявам се, че този влог е толкова хаотичен и на никъде. Просто надявам се да ме разберете. Мисля, че ми се надявам. И ползвам солта си от лика, защото просто тук има голяма влага в кухнята ми и всичките ми подправки са се намокрили. Ето това е пастата, която ще използвам. Половината горе-долу ще ви взема. И просто няма как да си използвам подправките от... Кажи го де. Разбирате ме. Залеснали са на дъното и просто няма как да стане. Тук прилича всичко на нищо, но ще ви покажа.
Също и още не съм оправила пазара. Но не сме купили какво знае, кой знае какво. За 70 лева буквално сме купили 3 яденето, но всичко стана много скъпо. Това е живота. И ще ви покажа накрая как изглежда пастата. Надявам се да е вкусно, защото много бързам, понеже, както казах, съм изключително гладна и дано да е сполучлива. Бях на кафе с една приятелка и щях да ви снимам малко и да я попитам дали има нещо против да. Да се покажа за влога, но забравих. Омаях се в приказки и все още не ми е чак такъв голям навик да снимам, ще стане. И също така, ето днеска, нали, казах, че съм без грим. Опитвам се да се приема без грим, но и това ще се случи. Мисля, обмислям вече да спра да нося грим. Поне лека по лека. То по-етапно ще се случат нещата. И да видим, това ще е нова стъпка към преминаване към живот без фондитен. И понеже искам да си стане много близки, гледайте на какво прилича масата ми. Това буквално е от сутринта. На Дитко не си го е доял. Ял е някакъв нещо друго и не си го е измил. И това ми е абсолютно останалия пазар. Просто малко ме е срам наистина, но това е реалността. Сега започвам да прибирам, да разчистя масата и след 20 минутки някъде се надявам вече да вечеряме, защото наистина не издържам. Направи салатка с зеленчуците, които по принцип не съм изкиснала дори в вода и сода, но съм много гладна и директно ги правя. И също мивката. Ужас, ужас, ужас. Но ще я оправя и дния след мъничко. Знам, че при много хора е така. Сигурна съм, че при много хора е така и това са нормалните неща от живота. И няма от какво да ме е срам. Така че ще оправя всичко. Просто днеска беше някакъв странен и много забързан ден. Но ще си оправя всичко. Само да хапна наистина, защото аз съм такъв човек, че когато съм гладна, ми е много трудно да функционирам много. И между другото също искам да ви кажа да ме последвате в Instagram, защото започнах да изпробвам нова техника за обработка на видеа и последното ми видео е така доста по-насочено в тая насока. Наистина има голямо внимание към обработката на самия клип и се надявам, че много ще ви хареса. Първо, че клипът е доста добре обработен и второ, че е с полезна информация и мисля, че е полезно всеки човек да я знае, независимо дали се интересува от тези неща или не. Това е, според мен, да сме информирани за това какво ядем, как го ядем, наистина как живеем е нещо много важно. Аз съм на това мнение и смятам, че по-голяма част от хората трябва да са поне малко заинтересовани за тая страна на живота, здравословната, доколкото може това да се нарече в днешно време. И затова наистина съветвам всеки да ме последва. Аз оставям инстаграма си в описанието на видеото, така че ще е лесно да ме намерите. И ето сега ви показвам наистина нещо много актуално. Сега звъня на Дитко, защото той беше до техните там с нещо да помага. И му казвам, че вечерята е готова. Те живеят на 2 минути от вкъщи. Да побърза просто. Не сядай да ядеш без мен. Аз не обичам единия да яде без другия. Като цяло обичам да си седнем двамата да се наедем и в момента това много ме напряга, наистина. Просто се размърда и побърза и ела. Защо трябва да те чакам? Знаеш, че съм много гладна. Аз съм супер нервна, когато съм гладна. Просто наистина моля те да си даде малко по-бързо. Яш. То не ми е кеф да ям сама. Как да му го обясня, че не ми е кеф? Аз съм се постарала, искам да седнем заедно, да си хапнем, да ни е готино. Не сама да ям. Това била половината кеф от яденето. И аз съм ради, че ми пазиш. Може и да излезем заедно с него, ще трябва малко да го развижим. Да? Нали, Равко? И вече аз, моят запушен нос сме си вкъщи. Равче тък му се наяде, защото аз забравих вчера да му купя храна. И той, миличка, цял ден нищо не беше ял. Чухте ли го?
И сега му взехме едни гранолки. До сега яде миличка, като не видял беше му. Той по принцип и без това е леко дебеличък и трябва да отслабне, така че нищо му няма, че малко се е направил един фастинг. Как ме гледа? О, боже мой. Днеска трябваше да му запазя и час за фризьора, забравих. Всъщност не съм забравила, просто не ми остана време някакси. Ох, ужаса за Равчо, извинявай, аз съм ужасна майка. Ужасна твоя стъпанка. Ще се променя заради теб. И сега, след като се навечерях, и вече съм изключително доволна. Отидохме на магазина, купихме на Равчо граноли и тъкмо това е, между другото, страхотно стечение на вечерта, защото аз обичам много след като се наям да се разтикам. То това е най-здравословното. Малко да пораздрусаш храната и като цяло да се раздвижиш тялото. Това много така забързва самото храносмилане и е много здравословно, отколкото просто да легнеш, примерно. Та разходихме се и в момента е, не знам колко ще сигурно около 9. Дитко иска да играе CS. И докато той играе CS, аз или ще почета книга, или ще си поръва в телефона и след това ще отида да си взема душ. И след това ще лягаме да почиваме. Утре вече мисля, че ще ми доведат Борис, единия племенник. И междувременно, докато той е тук, имам да свърша някои неща. То е свързано едното с част от това вълнуващото, което казах, че ми се случва. И след това нямаме никакъв план. И отново едната ми ноздра е запушена. Аз се стремя много да не си капя капки в носа. Но 2 вечери подред си слагам, просто защото не мога да заспя, не мога да дишам. Това много ме изнервя и ме разсънва и просто е ужасно. Затова си капя вечер, но гледам много, изобщо не прекалявам с тях, защото знам първо, че самия нос искам сам да ми се отпушва. Естествено, аз съм такъв тип човек. Обичам тялото ми само да се преборва с разни неща. Равчо сега пие вода. Оф, миличкия ми. Не знам колко неща съм снимала за този влог. Мисля, че много малко. Но просто наистина тези няколко дни са ми каша и не са ми от най-приятните. Днес ми се случи, нали, това приятното нещо, но преди това след гинеколога нещо ми беше приятно и наистина съм снимала много малко неща. Дори се чудя какво да ви вмъкна в този влог. Така че да ви е по-интересен за гледане, защото аз разбирам, че тази седмица не беше най-сполучливия, но все пак ще си го кача. Това е част от живота ми, от ежедневието ми. Има и такива дни, има и такива седмици. Живота е труден на моменти, разбирам го и се надявам и хората, които ме гледат, да го разбират. И да не ми се сърдят, наистина, че този влог е по-такъв. Освен това, онзи ден се изкъпах. Но понеже, както съм ви споделяла вече, тук в Свищов има много гъста мъгла, или дори да не е толкова гъста, тя е ежедневна и моята коса не се разбира с нея. Или поне оправената ми, изправена коса не се разбира с нея и се къдри. И си казах този път, какъв е смисъл да я изправям, като буквално ще изляза и тя ще се накъдри. Я е по-добре да си я... Я по-добре да си я вдигна на кокче и така да си ходя няколко дена и без това, пак ви казвам, просто няма смисъл наистина да я горя. Дитко сега, мале ужас, това влог е. И ето го Равко, на когото, между другото, онзи ден му подстригвах бретона, защото той просто толкова му е намилия гъста дълга козинката вече, че нищо не виждаш и аз му постригах бретона. Ето вижте го. Равчо, пиличкия ми. Някой път те съжалявам, че си мой любимец. Но аз толкова много любов ти давам, разбери ме. Та, утре ще отида да му запазя 1 час да го подстрижа. Стига! Да, мирише си на ядене. До сега съм се хранила. И знаете ли да ви разкажа нещо? Поне, ако не е друго, това влог ще ви разкажа нещо много сладичко. Рафи по принцип спи тук до нашата спалня. Има едно единично легло. И той по принцип спи там.
Нали, откакто сме тук в този апартамент. Обаче заспива там вечер. Но през нощта, като се събуди по някое време, се качва на нашето легло. И аз не обичам той да спи при нас, защото той ляга под завивките, след 5 минути му стане горещо, качи се над завивките и това е едно постоянно обикаляне и размотаване на мен, докато спя. То да му дигна завивката, то да му я смъкна, то да се намести. Много е досаден. Наистина е много досаден и аз не искам той да спи при нас. Обаче, когато аз съм съдена, му позволявам, просто защото предпочитам да се качи, отколкото след това да го чакам 3 минути да слиза от нашето легло и пак да се мъчи да се качи на неговото, което е много досадно, защото му тежи допето и поне 1-2 минути се мъчи да се качи на леглото. Наистина е много, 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 много досаден. Всяка нощ той се качва при нас по средата на нощта някъде и си доспива тук. И сутрин това куче наистина е куче мечта в това отношение, защото той никога няма да те събуди преди ти реално да си станал. Той може би е буден доста по-рано, отколкото си ти буден. Аз в случая съм будна, но той ме наблюдава и изчакваме само да си отворя очите. Момента, в който той види, че очите ми са отворени, моментално ме напада, моментално. И като кажа напада, идва, почва да ме целува, да ме ближе тук, да ми се качва на главата, на моята, на Дитко. Много е любвеобилен рано сутрин, обаче можеш да спиш. Пример, ви казвам, била съм на дискотека, да кажем, предната вечер, прибрала съм се късно. На следващата сутрин той може да стои да ме чака до ранния след обед. Цял ден може да ме чака. Това куче няма да дойде, да почне да ме дере, да ме ближе или да ме събужда преди да види, че аз съм си отворила очите. Наистина е много сладичък, много, много, много такъв внимателен, някакси супер е мило. Как той ще спи, докато ти спиш. И ще стане, когато види вече, че ти си отворил очите и чак тогава ще те притесни. Иначе не. И си мисля, аз вече съм в доста по-добро настроение, но мисля да приключа влога тук. Може да е по-кратък, да не е толкова стойностен, но просто искам някакси да оставя тая по-негативна енергия в този влог. Всъщност, тя не е негативна, ами по-така по-несполучлива, някаква енергия такава в този влог. Извинявам се. Искам да го завърша пък и положително и затова ви казвам просто да сте здрави, пожелавам го на всеки, да се наслаждавате на живота, на малките неща в живота. Аз се уча на това всеки ден и мисля, че съм много благодарен човек като цяло за всички неща, които имаме в живота си. Съветвам всеки един да се старае да бъде такъв. И така, много се радвам на всички от вас, които гледате. Ще се радвам да харесате и да споделите каквото ви душа иска под това видео. И да ме последвате естествено в другите ми социални мрежи, които тагвам отдолу в описанието. Благодаря ви много за гледането, целувам ви и ще се видим следващата седмица. Обещавам много по-позитивно и по-интересно и разнообразно.